За малката принцеса, за нейните родители, за своята скъпоценна съпруга, за майка си, за баща си и за всички гости, без изключение. Иване, къде си, Ангеле? Стоп. Така, какво да бъде? Весело. Ай. Ла минор. За негото съпруга. Значи. За най-яката фирма Дупница, който днеска е изкарал 50 кг бакър. Доцо сметни ги 50 кг бакър, колко пари са. За най-яката фирма Дупница. И аз съм? Да, вече за батко Иван. За най-добрия шеф на ресторант Липа. Най-доброто заведение. И аз съм? И аз съм, Доцо. Скоро време се покаже ангел, кой е той и какъв е той и какво може. Със своята съпруга, о, мама, мама. Каски живина, мино мяке. Ой, лаки, лаки, не, саграда. Станислава се нарича, ангел я обича. Десет точки за Иван, от сърце, от душа. И 20 точки за най-добрата камера. Просто да ги делиме, брат, да ги делиме. Ой, аз съм и брали си, и ангели си. Ой, аз съм, не се ровняке. Тук е ги давам, ри-ри-ри-ри. Соло. Няма Аудита, няма БМВ-та. Yes, ангел каза. Какво караме? Мерседес 63 AMG. За Мерседес 63 AMG. Айде бе, ангеле, ти ги напамла нормален. Али сега. За неговата съпруга, за пинкода на неговото сърце, за шефката на Дупница. Айде Станислава, Станислава, Станислава. Тук е ангели на камера. Али, али, не. И не, и бас, и не, кепте, басте. Вивото си ем, Станислава, тук я ги не камера. Вивото си ем, Вивото си ем, Станислава, тук я ги камера. За ангел специално, как ги лапава. А така да ги равним с камериста по 20, защото ме е хубаво. А той казва по 50 ще ни даде. Айде, айде ме пали се, как ги набава. Оу, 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 оу. Айде, брати. А са жемайка. За ангел, за ангел, за ангел.
Să legătă să frâgă. Să stă de soamă. Adonă. Calan mă dum, stă mi soamă. Chișucare valență. Chișucare iachiță. Calan mă stă mi soamă.